още за бизнеса и за това по какъв начин ще се справят фирмите след края на извънредното положение и най-вече на фона на предстоящата икономическа криза, която предвиждат една голяма част от експертите. При нас е Красимир Дачев, който е заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата, и Радосвет Радев е изпълнителен председател на Българската стопанска камера. Здравейте на вас. Добро утро. Добро утро. Предишния път, когато и вие не гостувахте, и с вас сме говорили по какъв начин бизнесът ще приеме тази прословута мярка 60 на 40. Какво показват вашите данни обаче? Представихме ви сега проучването на Алфа. Не са много по-различни данните. И Краси ми показа тяхното изследване, но изследването на Стопанската камера, което вече 500 човека и при нас са респондентите му, потвърждават в първоначалното изследване, още когато се въведеше мярката, беше декларирана 8% подкрепа и заинтересованост към тази мярка. В актуалното изследване посегналите към нея са към 5-6% и още 4% евентуално ще заявят интерес към нея. Тоест, имаме някъде около 9%, нещо много близко до това, което вие видяхте. В нашото проучване излезе и въпроса каква част от стопанските субекти биха и въобще проявяват интерес към така обявените от Българската банка за развитие 8 мерки, с които да се помогне най-вече чрез кредити бизнеса. Интереса към нея е 2 от 15% от нашите анкетирани. Което пък е малко повече, поне от 60. Което е малко 40, повече, да. Но не се променя онзи процент, с който говорихме и коментирахме с вас. Интересен е, между другото, отговора, коректността налага да го спомена, че нашите членове отговарят на въпроса искате ли да продължат след края на извънредното положение тези мерки. Мнозинството посочва да. Тоест, оценката, че кризата в стопанството ще продължи повече, отколкото кризата в здравеопазването, сочи за една така категоричност в очакването мерките да продължат и след това. Точно така. Много от бизнесите казват, че тази мярка, специално 60 на 40, ще е по-полезна, когато започне производствения процес или пък бъдат открити заведенията. Какво показват вашите данни? Защото много зависи и кой бизнес е питан. Искам да ви кажа, че уникално за първ път виждам на три различни институции да правят такива анализи. Положителни са. Особено очакванията за бизнес над 60% са положителни. Има даже такива, които не отхвърлят очакванията. Но да не говорим за 60 на 40, тъй като тя не е предприемаческа мярка. Тя е мярка социална. Тя е социална за работниците. Точно така. Така че тя е пришита към това, що трябва да плащаме ние. И затова не ни е много приятно да плащаме за не работиш. Някой да не плаща, да не работи, да не плащаш. Така че тя при нас не е атрактивна тая мерка. И все пак държавата направи стъпка напред в това да плаща част от осигуровките. Тя беше... Без коментар това. Календарно това беше първата стъпка. Може ли да се направи следваща да е 60 на 0 в един момент? Аз чувам, че се мисли върху това тя да бъде подобрена. Но аз пак не искам тя да бъде единствената и движещата. В нашата анкета излезе, че бизнесът очаква незадължително пари. Че мерките за подкрепа могат да бъдат фискални. Примерно разсрочване на задълженията, смяна на данъчния месец с 30 дни. Говориме и по ДДС, и по корпоративни данъци, обезпечения. И разбира се, някакви специфични подкрепи за бизнеса, както примерно в момента се артикулира ваучерната програма в туризма. Бизнесът ще се възползвали от предложенията за това да бъдат теглени кредити. Какво показва нашите данни? Най-позитивно се отнасят към финансовите инструменти, които предложи правителството. Над 70% подкрепят тези най-вече с най-висок рейтинг, ако мога така да кажа, са безлихвените кредити. За повишаване на ликвидността. За ликвидността. За повишаване до 300 хиляди. Аз искам да му дадат на него кредит, за да може да се ми плати на мен. Да. Това вече е предприемаческа мярка ли? Искам да ви кажа, че само ще ви кажа конкретни цифри. За безлихвени над 30% са за безлихвените кредити. Над 35% са за необезпечените кредити. За малките и средни предприятия над 16%. Просто микрокредити са още 20%. Просто с много висок рейтинг са тези кредити, които се получават. Много високо са цената. Но тук има нещо много важно. Последно време ние всички си припомняме задачката по математика от трети клас, как един басейн се пълни от три тръби и се източва от една. Ако басейн е българския бюджет, републиканския ни бюджет, в момента положението е точно обратното. Той се пълни от една тръба, а вече
желаещите да го източат стават все повече и повече. И от тази гледна точка, ние с Краси сега си и говорихме за консерватизма в управлението на финансите на държавата. Да, от една страна България има нужда от това да дигне много бързо икономиката си. Забележете, ние сме с една трета от брутния вътрешен продукт на Гърция след 7 годишната и криза, Сириза, комунизъм и не знам си какво още. Ние в момента имаме една трета от етния брутен вътрешен продукт. България просто е бедна държава. Беден е и бизнеса ни. 60% от нашите анкетирани казват, че липсващите им средства за да посрещат затрудненията са 20 000 лева. 10 000 евро. Какво е необходимо на бизнеса обаче, за да може да стъпи бързо на краката си, за да не продължи дълго економическо... Компетентно управление. Аз искам да ви кажа, че това, което става сега, е много позитивно. Много бързо ще бъдат ликвидирани последствията от коронавируса. Особено консервативното разпределение на парите. Виждате в света, че се раздадоха, откраднаха много, милиони, милиарди, почнаха да се говорят за трилиони. Благодарение тук мога да поздравя нашето правителство, че тръгна консервативно, стискайки парите, не пипна този празен чек от 10 милиарда, който му подписаха. И аз мисля, че това ще ни помогне в бъдеще. Защото хората са позитивни. Общо взето, най-много плачеха тези, които не внасят в бюджета, тези, които не се осигуряваха, тези, които са професионални безработни, тези, които не внасят за временна нетрудоспособност. Всякакви такива най-много плачеха. Искаме се да коментираме, тъй като при нас след минути ще бъде и Томислав Дончев, вице-премиерът. С него ще коментираме и краят на извънредното положение, но тъй като снощи имаше извънреден брифинг, който се обяви, че няма да бъде удължавано извънредното положение, но ще бъде установено някакво извънредно санитарно положение. Какво ще се промени за бизнеса от 14 май? Отговор е тук в тази анкета на въпроса с доколко време ще се възстанови бизнесът ви. 33% отговарят, че до една година ще се възстановят. 33% приблизително казват, че е необходимо време повече от една година. Едва 25% казват, че ще се възстановят до половин година, до 6 месеца. А оптимизма, че се възстановяват още сега, са посочили 4 респонденти, това е по-малко от 1%. 5% казват, че вече бизнес нямат. Това, което се случва в това междинно положение между нормалността и извареното положение, е голямо предизвикателство към таланта за управление на държавата и на стопанските процеси. Във вашия въпрос, какво липсва? Липсва компетентност. И когато бизнесът каза, дайте да направим и икономически щаб, то не е, защото ние с Красимир искаме да се видим някъде по трибуните. Затова, защото има остър дефицит на познаване на стопанската дейност и процеси. Съгласен ли сте с това? Напълно. При нас само 6% мислят негативно. Останалите мислят, че ще до края на годината може да не стигнат нивото над 60%, но ще бъдат напред. Много... 6%. Трябва ли 6%? Да има икономически щаб? Няма нужда, искам да ви кажа. Предприемач е много смешно да го управляваш. Значи пазара. Няма той някой по-голям от пазара. Оставете го предприемача да си върши работата. Оставете му пространство той да почне пазара да работи. Или щаб? Значи щаба не е необходим на предприемача. Щаба е необходим на правителството. Вижте, в момента има такава научна самодейност. Екипи на БАН, на отделните работодателски организации, експерти, дават свои мерки, свои анализи. Копират... Да се помогне в какъв момент? Така, може би копират това е практиките в Европа. Те са насякъде различни. За съжаление, практиките са в богати държави. От богати държави. Финални думи от вас. Искам да ви кажа, че аз съм позитивно настроен, така мислях от първия ден, защото повече е психология, отколкото прагматизъм. Прагматизма ще наделее, искам да ви кажа, след 2 месеца ще сте забравили, ще се разправим само вицов за това време. Аз вярвам в български предприемач. Добре, благодаря много и на двамата за това участие. Радосвет Радев и Красимир Дачев, наши гости.